Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Тук, честно казвам, не виждам кой е автор на този въпрос, но както и да е, какво се обърка в Макларан и защо след 2008 година не можаха да вземат нито една титла с по-късен етап, в който Хамилтън ги напусна, но имаха пилоти като Алонсо, Бътън и така нататък. Дойде и Ван Дорн, който беше изключително талантлив. Аз мисля, че сме говорили по темата за начина, по който Макларан загуби елитния си статут в Формула 1. За мен причините в най-голяма степен са свързани с управлението на отбора, с неща, които в крайна сметка бяха под контрола на Рон Денис. Той имаше съвсем глобална, различна идея от това единствено и само Макларан да остане отбор в Формула 1. Започна с автомобилното производство, започна с огромните инвестиции, последва разделата с Мерцедес, тъй като това, което той имаше намерение да прави, да продава, да произвежда, реши, че ще бъде достатъчно конкурентно на онова, което правеше заедно с Мерцедес, примерно модела SLR, който се правеше в Локинг. И успоредно с това някои други действия, някои други инвестиции, които направи, не се оказаха успешни, плюс личностни решения, които взе и в отношенията си с Мансур Джех, който му беше толкова дългогодишен партньор, и в отношенията си с хора като Мартин Уитмарш. Тъй, че започна една така криза, която много силно беше подчертана вече от това, което се случи с Хонда, защото Рон разчиташе, че в едно ново обвързано с японската компания ще е постигнал тези успехи, които имаше в края на 80-те години. Не се случи, спомняте си в какво ужасно състояние изпадна отбора. Финансово също така загуби изключително важни партньори, ресурси и се стигна до начина, по който се формира собствеността в момента, до възможността Мансур Джех, саудитец, бидейки в много топли отношения с кралското семейство на Бахрейн, които реално притежават мажоритарния дял в Макларан, цялата корпорация, да отстрани Рон от управлението на отбора. И в същото време една такава компания с недостатъчно добро управление няма как да постигне добър успех. Дори инженерите дълго време да бъдат на своите позиции, макар че и те един по един започнаха да напускат Макларан, се присъединяват към Мерцедес, включително и Хамилтън беше убеден от хора като Ники Лауда и като Бърни Еклстън, че следващото голямо нещо във Формула 1 ще е Мерцедес, а не Макларан. И именно поради тази причина той напусна, отиде в Бракли и там постигна най-големите си успехи. А Макларан трябваше да изживее много една голяма, тежка криза. Ако щете, дори в нея много важно участие, аз мисля, че също съм го споменавал най-веднъж, имаха и събитието от 2007 година в управлението на отбора. Така че причините, както се казва обикновено, за това, което стана с Макларан през годините, сега вече съвсем нова е структурата на управление, на развитие на отбора, и той полека-лека започва да излиза. Виждаме го във всяко едно състезание в последните година и вече първи надпревари за 2020 година. Да си мисля, че отново са на правилния път, но вече в съвсем различна роля, с много по-малки ресурси, с невъзможност, особено при тази криза, която настана в момента заради вируса, да продават серийните коли. Това тежи на цялата компания, на автомобилното производство дърпа назад и финансите на състезателния тим, но въпреки това те вече напипват пътя, по който трябва да вървят напред. Ще имат обаче и още трудности, защото интегрирането на задвижването на Мерцедес отново в техния автомобил до година няма да е лесно и евентуално, но все пак 2022-2023 година трябва да видим добри резултати. Хубаво е, че залагат на млади момчета, на млад екип от хора,
който да върне славата на отбора. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.